Идеята на начинаещите на тренировките трябва да бъде да има някакво общо благодействие върху тяхното здраве. И от там нататък вече след един определен период, когато достигнеш някакви норми, някакви стандарти, които си заложил сам за себе си или сама за себе си, тогава вече да почнеш да гониш нещо, което е малко над средното ниво. А не смяташ ли, че трябва да намериш ти като треньор болката на човека, за да му откриеш реалната цел, в която иска да посети фитнеса за дългосрочен ефект? Това е нещото, което правя реално погледното. Когато започна, нали, с някой човек работа, т.е. преди да започна с някой човек работа, му давам въпросника ми, който е доста сериозно базиран на това какъв тип е психологичен архетип, къде са му драйвовете за да стартира работа с мен, кои са нещата, които са го карали да спре преди, кои са нещата, които са му като силна черта. И на базата на тези неща преценяме какво ще правиме в дългосрочен план и какво ще правиме в краткосрочен план. И когато стартираме работа, реално погледното ние си залагаме някаква крайна цел, която да е примерно след 6 седмици искам да можеш да спиш по-пълноценно, да имаш осъзнаване при храненето, да тренираш редовно, да ядеш примерно 2 пъти на ден някакви плодове и някакви зеленчуци. Такива някакви по-дълбоки неща, а не искам да вдигнеш 10 кг на раменната преса. И хубаво, дигам ги какво. В момента, в който спреш да ходиш на фитнес, тези неща я приключват. Обаче, ако си изградиш навика да имаш пълноценно хранене, да имаш желанието да тренираш не защото трябва да качиш 10 кг на раменната преса, ами да тренираш, защото е полезно за тебе, това има много по-голям принос за качеството на живот, дори след като спреш да ходиш на фитнес, защото това може да го приложиш и в другата част от тренировките. Не е задължително само да дигаш штанги. Може да ходиш да бягаш, може да ходиш на народни танци, може да ходиш на карате, може да ходиш на бокс, на лека атлетика, на каквото ти е приятно. Не е задължително да бъде само фитнес. Но са принципи, които можеш да прилагаш във всеки един спорт. Здрасти, аз съм доктор Влади Андонов и освен ортопедия и гръбначна хирургия, развивам неврофизиологично базирани методи за изграждането на правилни навици при тренировки. Последвай ме, ако ти е малко по-интересно.